Има защо да опиташ, защото има кой да те подкрепи. Мотивационни работилници "Има защо" е инициатива за общуване и подкрепа на младежи в ученическа възраст. Емоционална интелигентност е да си разбираш собствените чувства и отвъд това да мога да разпознаеш в другите хора по лицата, по жестове, по начин, по който се държат, говорят, какво изпитват, дали ще е гняв, тъга, радост и така нататък. Тоест, според тебе по-скоро е свързано с това да разпознаваш в другите хора, а не толкова в себе си? Ами и двете. И двете? Да. Добре. Християна? Общо след е същото. Но също да можеш да разпознаваш собствените си чувства и да се познаваш по този начин в различните ситуации. И също така по това как се чувстват другите хора, как реагират мимиките им, да знаеш в съответната ситуация как да реагираш. Как да постъпиш към отсрещния човек. Добре. Мия? Същи въпрос ли? Да. Общо е това, което и двамата казаха. Емоционалната интелигентност е да може да разпознаваш себе си, своите емоции, своите чувства и да може да ги видиш и в другите. Дали те ще са близки или непознати за теб, да можеш по някакъв начин да им помогнеш. Защото е важно. Ако човек няма емоционална интелигентност, ще е малко трудно в по-напредните ситуации да се оправи. Защото всеки човек реагира по различен начин. Дали то ще е в гнева му или в тъгата му, няма значение коя емоция. Да, е важно да знаем какво е. Добре. Алекс? Общо взето, каквото те казаха. Каквото те казаха и ти имаш и нещо да добавиш? Не съм сигурен дали някой каза, че в съответствие какво изпитваш, да знаеш, ако примерно някое гадно чувство, по какъв начин мога да си помогнеш, за да не се чувстваш гадно. Добре, то е свързано и с следващия ми въпрос и всъщност основно това, което говорихте със Светла. Какво според вас означава да си управляваме емоциите? Това, което тя каза, че ние бъркаме контрол и управление, а според мен също така бъркаме и управление на емоциите с потискане на емоции, защото ние понякога си мислим, че примерно като си потискаме гнева, това означава, че го управляваме, но не винаги е така. Така че от това, което чухте и говорихте със Светла, според вас какво означава да си управляваме емоциите по най-полезния за нас начин? Потискане на емоции е, според мен, когато не показваш те емоции, просто ги държиш в себе си, контролиране на емоциите, да кажем, чувстваш се гневен, ядосан си и ти можеш да изразиш тази емоция по начин, който да нараниш някой, примерно чрез спорт. И там да изкараш тази емоция, примерно да отидеш да тичаш, да играеш в някоя зала за бойни спортове. По този начин мога да изразиш самата емоция и да разпуснеш. Може по много различни начини едва ли не да разпуснеш гнева, примерно или така. Да знаеш как се справиш с него, общо взето. Това ми ще има предвид Алекс. Да. То, в принцип, е вредно, ако си държиш всички тези чувства в себе си. Като ги бутилираш. Накрая ще експлодира. В един момент ще ти кипне наистина и няма какво да направиш. Добре, в такъв случай какво значи да си управляваш радостта, защото другите три, за които говорихте, обикновено ние ги приемаме за негативни и се концентрираме върху това да си управлявам гнева, да си управлявам тъгата, обаче примерно една радост. Как я управляваш? Давайте. Добре. Например, когато сме радостни, щастливи сме и сме склонни, не знам, все едно да се... Да сме малко по-шумни. Да, и все едно склонни сме в нашия
в нашата радост, в ентусиазъм си, в цялата енергия, която имаме, да навлезем в личното пространство на хората. Примерно случило ми се нещо много хубаво и в повечето случаи искаш да прегърнеш някакъв физически контакт, но хората може да не искат това и е важно да си наясно с това, да знаеш къде е границата на това споделяне на радостта. Мисля, че. Добре, някой друг? Да, сигурно. Да. Примерно някои хора, много хора, смятат, че когато не си направил нещо като хората, нямаш правото да изпитваш радост или щастие. Тоест те се въздържат от това да си починат, примерно, или да се почувстват щастливи като цяло, да се разсмеят, примерно. Просто се потискат от хубавите чувства и гледат само негативно, което очевидно ги кара да отиват надолу. Просто е важно да знаем, нали, да си позволим и да бъдем щастливи, и да бъдем гневни, и да бъдем тъжни, и да не се затваряме от тези емоции, а да ги разпръскваме по най-добрия възможен начин. Добре. Също начин за управляване на радостта, че и тя като другите емоции трябва да се изрази, защото ако не си споделяш радостта, първо, че като си споделяш радостта с другите, те така им показваш кой си един вид, те да научават повече за теб, какво те правиш щастлив, нали? И така се свързваш с хората, така че ако това не го правиш, си пречиш един вид на себе си. Как си пречиш? По-трудно ти е да се свържеш с другите. И също като другите емоции, тя също трябва да се изрази по някакъв начин, защото иначе може да те накара... Само си мислиш, аз съм щастлив. Да, и това може да накара да се чувстваш самотен, примерно, защото нямаш с кой да споделиш. Мислите ли, че само чрез радостта можем да се свържем с другите хора? Защото казахме, че за радостта трябва споделяне. Да. Когато си тъжен, как се свързваш с другите хора? И пак може да бъде чрез споделяне. Ако другия човек те разбере, му споделиш, защо си тъжен и той те разбере, това също може да ви свържи. Добре, смятате ли, че трябва винаги да сме откровенни с другите, когато се чувстваме зле? Да, защото по този начин или можем да им кажем, нали, гневен съм, остави ме на мира да се успокоя, за да не се получи конфликт. Друга ситуация е, примерно, гневен съм, имам нужда, нали, от малко успокоение, може да ми помогнеш. Това също е някакъв вид сближаване с даден човек. Да. Комуникация. Или тъжен съм, може ли да ме утешиш, може да ми кажеш нещо хубаво, за да се разсеям от тази емоция, всички тези неща. По този начин ние ставаме социални, ние можем да изразим дадена емоция с този човек и това ни сближава. А къде е границата според теб? Защото, примерно, да кажа в някакъв момент на другия човек, може той самия да се чувства зле или пък да не му се слуша това, което ти имаш да му споделиш. Болката откриваме щастието. Това е моето. В болката откриваме щастието. Аз съм на принципа, че каквото и чувство, смисъл, не е лошо да споделиш, даже и хубаво трябва да се споделя, но границата си до там, че смисъл, трябва да си наясно с това, че не е нужно, примерно, някой човек 24/7 да е на твое разположение, като едно като кошче за душевни отпадъци. Защото другия човек не е длъжен да е инвестиран само в твоите проблеми. Защото всеки човек си има своите неща. Да. И според мен там е. Трябва да знаеш, че другия човек също си има живот. Е готов да ги чуете неща, е съгласен да ти помогне. Или да те изслушат, а понякога това е достатъчно, само да те изслуша. Алекс? Да не злоупотребяваш с не знам дали пристрастие или съчувствие по-скоро, с съчувствието към тебе и да знаеш кога, как те кажа, да не прекаляваш. Не те разбрах, да не прекаляваш, имаш предвид да се самосъжаляваш, това ли искаш да кажеш? Не. Или за съчувствие към другия човек?
като на тебе ти е зле. И някой ти се чувства, т.е. да прекаляваш тази... И въпреки, че виждаш, че той е отворен да те изслушаш. С това. Не знам дали е точно правилно, но да не прекаляваш с... добротата от другия човек, да. това ли имаш предвид? Да не си постоянно имам проблема, да ми помогнеш, да ми говориш. Да мрънкаш непрекъснато. Да. Защото в крайна случай ти ще си мислиш, не съм добре или съм много добре, смисъл каквото и да изпитваш, този човек ще ми чуе, трябва на този човек. Така, смисъл, и е тън границата от това, че искаш да споделиш на някой близък приятел. Друго е от това, като си чудиш на кой да го кажеш, къде да си го излееш и кой да ти приеме тази енергия, която кой да ти е жертвата. И все пак има разлика от това да искаш да споделиш някой, примерно да чувстваш някой човек толкова близко, че да се чувстваш достатъчно комфортно и сигурно в присъствието му, че да му споделиш по-различно. Добре, последно, какво мислите за позитивното мислене, което е много модерно? То не е напоследък, то от доста време е модерно. Тази приложна психология. Какво точно имате предвид под позитивно мислене? Винаги да мислиш... това, което, да кажем, последните 10 години е изключително модерно. Да сме позитивни във всяка една ситуация, да виждаме позитивното във всяка една ситуация и така нататък. Какво мислите за това? Това е полезно по принцип човек да вижда позитивното в някакви ситуации, но да не си слага розовите очила и да си казва това ще стане добре, всичко ще бъде наред, ще видя сега позитивното къде е. Защото все пак в някои ситуации се налага да видим лошата страна и да я приемем най-важното, а не да си търсим причина, за да го направим щастлива. Следва да търсиш тази перфектна... перфектен спомен на нещо, няма да се сякаш, защото ще живееш по-добре и няма да си толкова нареден, така да се каже, когато позитивното ти мислене не работи, ако си наясно с предимствата, с недостатъците и се адаптираш и извлечеш най-доброто от ситуацията, бих казала. Така е по-пълно. Мисля, че е полезно за неща, които са извън твой контрол. Да си позитивен. Да, защото ако нещо е извън твой, ако някакво да направиш, тогава е хубаво да мислиш, окей, това е това, което мога да извлека от тази ситуация, защото ти няма как да го промениш. Но като става въпрос за някакви неща, които има какво да направиш, е хубаво да гледаш на какво мога да подобря тук, как може да стане по-хубаво това, какво зависи от мен и аз как мога да допринеса, че това да се получи по-добре. Позитивното мислене е много добро нещо и винаги трябва да гледаш през него, защото не знам, ще просто така мисля. Добре, разбира се, аз това ви питам какво мислите, аз не очаквам, няма тук правилен или грешен отговор. Моят въпрос беше свързан по-скоро с това, с което започнахте още в началото на разговора с Светла, примерно. Тук, тя концентрира за тук в България, но предполагам, че не е по-различно и в другите страни. На момичетата им се казва да не се ядосват, да не са гневни, ако са гневни, съответно са истерични, а момчетата се възпитават още от малки, което е абсолютен факт, да не плачат. Тоест, това какво ви говори? То е свързано с гнева и с тъгата, които ние ги приемаме като отрицателни емоции. И от малки ни учат, че тези неща, при момчетата и при момичетата, и трябва какво да ги правим? Да ги потискаме, да не съществуват изобщо. Това имах предвид, под позитивно мислене. Тоест, ти може отвътре да ти се къса душата, ама примерно трябва да си усмихнат. Това според тебе окей ли? Не го казвам. Аз не го мисля по този начин. В смисъл, отвътре нещата, които те накарат да се чувстваш по този начин, по-скоро да ги погледнеш от друга страна и да намериш полза от тях и по този начин да се чувстваш добре, ако можеш. Да не се концентрираш върху лошото. Това ли имаш предвид? Да използваш лошото чувство, за да промениш нещо. За да промениш. Примерно, ако си самотен, това ще тласка да ходиш, да се запознаеш с много хора, примерно.
да не си намериш някакво ново хоби. А не да си седиш самичък и да продължаваш да се чувстваш Защото зле. така ти нищо не правиш. Да. Седиш сами И самотваш. Да. Самотваш.